В днешното видео ще си говорим за 5 плюс една тенденции в интериорите за кухните за 2026. Първата тенденция, за която съм доста развълнувана, е кухните, които не приличат на кухни. Хората все по-често махат горните шкафове, за да освободят въздух и светлина и използват свободно стоящи мебели, добавят винтидж бюфети, картини и дори килими в кухните си. Също така се появяват текстили, завеси и лампи, които доскоро нямаха място в кухнята, а сега са тези, които й придават истинския характер. Тенденция номер 2. Естествените материали се завръщат най-накрая. Дърво, варовик, травертин, лен, юта, ратан – всички те създават текстура, топлина и усещане за ръчна работа. И това е чарът им, защото не са перфектни, но са живи. Каменните плотове с видима жилка заменят студените кварцови имитации, а дървесината вече се използва не само за плотове, но и за вратички, детайли и дори стени. Истинските материали имат собствена душа и енергия, която не можеш да имитираш. Тенденция номер 3. Малки кътове за хранене, а голям уют. Малките eat-in пространства се превръщат в новото сърце на кухнята. Не ти трябва трапезария като от списание. Достатъчен е един топъл ъгъл с масичка, пейка под прозореца или две удобни столчета с меко осветление. Това е мястото за сутрешно кафе, за детските домашни, за вечерното вино с приятелка. Мястото, което казва тук се живее. Ако можеш, добави тапицирана пейка. Освен че е удобна, създава усещането за кафе-бар в собствения ти дом. Висяща лампа над масата, поставена ниско и с топла светлина, моментално прави пространството по-интимно. А ленена покривка, няколко възглавници и готово! Уютът вече е на лице. Тенденция 5 и може би любимата ми – цветовете се завръщат с пълна сила. След години на неутрални тонове, хората осъзнаха, че цветът не е просто визуален ефект. Той влияе на настроението. Зеленото успокоява, синьото балансира, теракотовото стопля, а бордото създава усещане за лукс и дълбочина. Дори производителите на уреди започнаха да наваксват. Вече има печки, хладилници и абсорбатори в кремово, графитено и дори в червено. Цветът влиза навсякъде – в шкафовете, в гърба, в осветлението. И в тази връзка последната тенденция за днес са смелите решения и личния почерк. И това е най-хубавото. Кухнята вече не е неутрална зона, а отражение на нашия характер. Ако си човек, който обича смелостта, направи акцентен остров. Ако обожаваш ретро, добави старинен шкаф или лампа в стил mid-century. Ако си минималист, инвестирай в качествени материали и простота и лекота във формите. И кухнята ти сама ще говори. Ако това видео ти е било полезно, абонирай се за канала ми, защото тук споделям всичко, което ме интересува от света на интериора и декорацията.